Уау! Леле Корк! Ей, сега ще го изядеш! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 трансформиращи състезания, където аз и Корка ще се мъчим да правим победи. Като както видяхте в началото, днес ще се падне чилият. По кое време обаче предстои да видите и дали ще го спечелим, разбира се, защото до сега не съм го печелил. Дали това ще се случи днес? Предстои да разберете. Разбира се, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Аз сега ви пожелавам приятно гледане. А, добре, справяме до си. Аре бе! Леле, аз съм си сменил бутона за това. Мале, ей, сега не знам как ще игра. Това ще бъде цяло предизвикателство. На всяка смяна на предавката ми сменя и камерата. What? Смисъл? Ми предсаках си бутоните заради ролплея. Чака, какво стана, бе? Това ми покажеше напреде, бе, брат, що така наляво стана. Мале. Това ще бъде най-трол състезанието ever. Не знам защо ми сменя камерата! Айде нашите, дай този мотор. Ама на някой друг му даде също мотор. Не бе, да. Пак обърках, бе. Браво, Корк. Леле, майко. Човек, аз съм с двойно предизвикателство. Не стига, че ръчни скорости пък и... Не мога да играя с ръчни, бе, брат. Еми, твой проблем. Взех. Аха, с бърза кола съм. Здравей, приятелю. Така. Абе, тая кола само 3 скорости ли има? What? Къв е тоя камион мутански, бе, брат? Черноток ми даде, бе, брат. Чернобок, о, добре, ти си се наял. Еми... По-стара. Да ти е сладко. Добре, поне не ми се налага да сменям скорост и всякакъв. На кое място е? На първо. Аха, ясно. Пак читваш нещо. По-стара, ти си тият неща, дет ми дава. Добре, сега па вече не ми дава да сменя. Кво става, бе? Мале. Аз много се наядох с тия контроли. И как да мина тука сега? По този мост с това? Отгоре трябва да минеш, не можеш да минеш през него. Супер. Мале, не си виждам скоро. Аз заседнах на рел с тебе, брат. Добре, че на друго не си ми заседнал. Абе, как да... Бате, то това не завива, бе, брат. Еми, не завива. Лотин ли ти е? Не те харесвам като човек, знаеш? Що? Само се е бая с мене. Абе, аз мога да си минем камерата по са. Караме мина, бе, брат. Караме мина. Лъкни, че аз едва им карам. Как ти звучи на всяка предавка камерата ти да си прави каквото си иска? Как ти звучи да не ми пука? Еми... Не, аз съм извън класацията. Е, всяката настигна да не се стреснеш обаче. Еми може, то сега е на магистралата. Ако получи един буклук съм до там. Ти хубаво, на бавната част са с бавни неща, ама на бързата, ако си по-бързо от мене. Моля ти се, вигиланте. Даде ми скаут. Майсера, играх аз. Много зависи, този е с теробайт. А, добре, по-бавен е. Оле, има и обратен завой. Корк, и тоя завой като тебе. Не! Майко! Леле! Направи, бе. Направо гръмнах всичко, брат. Браво. Айде, тия двамата се наиграха. Да, Корка гръмна. Аз съм от 10 от 10, брат. Айде, сега ще ти помахам. Коя позиция си, бе? 10 от 10! Ето са повече хора! Как 10 от 10? Е, нали 10 човека имаше, бе? Не, повече са.
Виждам те отсреща. Бая ли напред да. Е мощ? Смисъл? Виж Божил какво пише отзаде, как да сменя скоростта, бе. Няма се скарай. Ама, брате, последния съм ми дава бус, бе, брат. Е, как така ми даде бусове, брат? Забавно ли ти е, когато миналия път ми се подиграваше, а? Забавно ли ти е? Аз съм само с полицейски работи. Айде, бе! Та кола няма никакъв топ спид! Как така бусове, брат? Как на 10-то място ми дава бусто и последно място, бе, брат? Ти тролиш ли, бе? Ей! Абе ще не, чупим този телевизор. 14 човека са. Ох. Ще чупи, ще чупи. Амън! Вече 15. Как тук трябва да връщаме предавки. Моля ти се дай ми нещо, моля та брат. Клик. Кво е това? Някакво... Кабрио, брат. Без покрив. Нали така се наричаха тия коли? Кабрио. Да. Ауди ли е? Пане му мамата, брат. То маркетер. Ама вари много, хареса ми. Значи, с 300 съм. Оп. С 300, с 300 то състезанието свърши, брат. Аз докато настигна 9-я, брат. Аре, бе, моето момче. Аре, бе, брат. Кистия тъпоти дед ми дава, брат. Не знам, аз по принцип една лоша кола не съм получил. Еми, Корк, какво ти кажа? Много си слаб. Дай, всеки балък. Път, като играеш с мене. Всеки път, като играеш с мене, ти дай някакви брутални, брат. Взяй време да си оправя контролите. Ой, йо, я стесни зъби, стесни зъби. Искам да стесни зъби, бе. Да ги щупиш направо, искам. Две обиколки. Това състезание, бе, брат. Горе-долу, колко ми голямо. И той е прекалено към, голям. Бе, само че не към, ами е съма. Нещо е такова. Брат, аз това мога си го вкарам в устата и да го изям на една хапка, бе. А? Кво каза? А? Аре, бе, аре дай ми перфект бърнаут, бе, ей! Почна вече, глам да го се да издавам, брат. Айде сега да видим, брат. Само ми дай някакви хубави коли, брат. Не успех ти пожелавам. Айде да получиш танк тоя път. Аха, сега ще видиш ти, дед много ги кълнеш. Ааа, моите кълнежи работят. Моите кълнежи работят. Mm-hmm. Повярвай, моите работят, ти много добре знаеш. Добре. Ааа, какъв букук получих. Не, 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 не. Некадърник. Е, не, брат. Добре, бе. Ау, пусти коли дед ми ги дава, бе. Отида на почитка. А, не е нормално, бе. Not normal, not normal. Мале, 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 къде е трансформа, бе? Добре, то бива да ми даде бавна кола, ма чак пак толкова бавна. Бегай от пътя, защото направо се изнервам вече. А той е със супер кола и не може да кара и аз съм му бил виновен. Бегай от пътя, че не мога да се занимавам с твоите глупости вече, брат. Трансформа. Айде. Е, буклук. Айде, молята. Радвай се. Молята. Дай бепчо, дай бепчо, дай бепчо! Важи. Важи, важи. Комет сафари ли взе? Ако гледа този вярва, брате, с скутера ма минала, брат, как така е? С скутера. Ей, сега ще видиш аз какво ще мина. Само изчакай 2 секунди. Беги, да. Беги, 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 бързо. Ела тука, Корки. Мале, гледай, всички те взели супер коли тия, брат. А, той къде беше излетял? Коркс, колко караш? Гледай, бе, брат, гледай, бе, брат, гледай ги, бе. Защото аз съм 240. Лека! Много яко, брат, наистина много яко. Радвам се за тебе. Знаеш, че аз се радвам за тебе реално, брат. Супер, и супер. Като човек, виж, аз съм... Не, още някой ще ма мине ли, бе? Или това сте? Еми... Ей, сега ще си изредят и останалите. Да ми се изредят, аре.
Има и още един зад мене. Абе, той излезе от... класацията, миля Корк. Така, трансформ. Да видим. Леле! Хайде! Лека, братле! С 240 каза, че ма минаваш от Девен, нали? Mm-hmm. Така помня, май. Знаеш аз колкото минавам в момента? Хайде, бърк, лека! Хайде да се заложим, че ще завърша преди теб. Искаш ли? Бегай, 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 че тук направо положението е криминално, брат. Така. Много ми се парзалят колите, бе, човек. Ей да му се не види. Опа, айде, моето момче ти се босна, аут си от играта. Дай, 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 поне не е толкова бавен. Дай ми нещо хубо. Нищо премиер. Не казва. А, Букук, супер. Корк? Това направо нищо кой не ми каза, да... Кой каза, че си? Я да видим сега. Ти каза, че ще завършиш след мен. На това първия, брат, и ти знаеш какви работи му давал, брат. Еми да, то някой като има късмет има. Като на мен миналото състезание, аз не получих почти нито един буклук. Дай, моля те. Той се комет, боли. Ама още един път ще ми даде ли комет или няма? Проблем. Комета е добре. Аз съм с буклук сега. Тука ще страдам. Тука ще страдам с това Ауди. Моето Ауди си получих. Дай, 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 фани. Точно фаним. За магистралата ли? Добре, добре, фачо! Мисли, че народа възродени! После нещо се превъзбуди, миля. Моля та. Моля та, бепчо. Няма съм моля, всеки път като съм моля. Ето. Всеки път като го кам това, брат. Какъв някакъв камион с въглища от заря, брат. Какво е това, бе, брат? О, Стромберг! Стромберг! Корк, идвам! Знам. Аз направо не мога да взема завоя, брат. Супер, радвам се за теб. Направо не мога да взема завоя, криминално е следващия трансформ, няма да ти казвам къде е, брат. Знам, знам. Аз ти казах, на магистралът има най-голямо значение, какво получаваш. Ама какво ще тия мап в един скил на тил, брат? Аз се падна. Виж го, виж го, всеки път не мога да се скрият, това не мога, брат. Бягай, пак брат. Лягай! Ма какво е това, брат? Не е честно, бе, човек. Няма да игра с тея повече. Кам ти, брат. Ти наистина всеки път като игра с тея, брат, ли се случват нереални неща, брат. Да, като игра с друг губя, но като съм с тебе печелям. Дю ловер, брат, ле. Какво е това, бе, брат? Имам въглища и цимент и пръчки отзад, бе, брат. А искаш и друго? Гледай, гледай, брат. Гледай, гледай, гледай. Един мамина, втори още мамина, трети мамина, четвърти ма настига. Гал, откачи бясно куче. Ела тука, трансформ. Е, първия получи втори мотор. Е, няма, аз замина това състезание за мене. Не, ма, ма, ма. Але, четвъртия супресор. Мале, мале, мале. Моля те, брат, дай ми най-бързото, което може ми дадеш, брат. Дай му кади. Не, бушче, бе! Его супресора. Але, супер, снайпера ма да минава, брат. Еми аз какво да направя, братле, на мен ми дава от танк, мега танк. Радвам се, радвам се. Не, не, ах, твоята кожа. Еми аз се опитам да се боря за второто място, евентуално ако този се разбие. Мале, той супресора катастрофира. Ами няма, той трансформа е точно на финиша, брат. Еми, джи-джи. Мале, какво получих накрая точно. Трябваше да е на мястото на месата и можех да съм втори. GG, трети съм. Пак съм на подиума. Къде си ти, бе? Оу! Уоу! Леле, Корк! Ей, сега ще го изядеш. Не забравяй, че на контакт и... нагоре много ще боли, ако си с нещо дебело. Айде, прецакай сега така. Вземи от слипстрима. Добре, аз взех слипстрима точно за воя, брат. Аз откъснах. Какво значи това? Еми, на първа позиция съм си. Взех си за воите, добре.
Ай сега като почне контакта, вие ще си спобутате, аз ще имам предина и ще си го спечеля спокойно. И тук що се проклех, защото се ударих. Аре да ми е честито. Почва ми дадеш сега? Аз получих ред. Шафтар, брат. В началото няма толкова значение, защото планината, пак ти казваме, определяща. Получиш ли нещо бавно нагоре, си аут. Така че склонен съм сега да приема тази кола. И разбира се, надявам се да не се блъскаме, де. И нещо много блъскаше, Харди Дент. Да, точно го казах и ме удариха. И що? Първият, оле-ле, първият колко е напред. Той е с Султан Класик. Тук това дали ще го скочи сега с тая барака? Би трябвало, с 100 км съм все пак да скочи го, добре. Третият взима слипстрим. Брато, мини ме. Само не ме пипай. Добре. Оле-ле, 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 оле-ле. Бегай, бегай, бегай от пътя. Дай сега... Не бе, защо бе? Мале, то Audi RS, аз ще види той. Той ме блъска нарочно. О, ми даде хъслър, братле. Оле, втори букук. Аз мале, то това не завива бе, брат. Аз мисля, че си получих букуците за 3 живота напред. Защото съм с ванче. Охо... Масно луна че се това, бе. Първия не го виждам. Аз го не, виждам бе. Много ясно. Мале, виждаш, ама. Мале, мале, мале. Излетя ли Свети Петре? Е, бах ти тъпата кола, брат, тя няма спирачки за... Ама то и не завива. Кола в сървъра няма спирачки, нали знаеш? И сега е време да започне с хубавите неща, като аз предлагам. Добре, да започне с един мотор. Манчес, например. Добре, игра, моля ти се, не ме убивай. Бягай с то бусвае, пич! Аз май приключих състезанието, не знам дали ще изкаче... Е, добре бе, пич! Нямам думи. Леле, радвам леле, се, че направо... такива детински работи ви кефят. Защото буквално написахме, че ще снимаме. И хората дойдоха заради това нещо. Два поли изкара вече. Какво му дава на то първия? Той изобщо не се сбави, брат. Еми няма да се бави, като има късмет. Леле, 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 мене ме съсипаха! Някой гръмна зад мене като куч! Да, му е бус. О, къде е трансформа? Да, му е бус зад него съм. 15-ти. Човек, ако не ми дава мотори до края на състезанието, аз няма да вляза и в топ 10. Банши. Добре, сети се. Но с това банши няма да мога да мина много хора. Това супер кола тук по... Това как? Може да как прави това, брат? Формула му даде, брат! Моторетки трябват, моторетки! Давай, морок си. Какъв формула, брат? Оле, те почнаха да катерят чилият. Почнахме, ама... То с формулата, братле. Добре, как може да кара формула без никакви проблеми? Той в момента нищо няма, брат. Нито формулата... Да, формулата има 100% грип, човек. Аз съм с кола задно на Баир. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Кога ще имам късмет аз на този мап, бе? Кога, бе? Оракъл. Да, благодаря за... Да, това с формулата. Успех да го настигнем, брат. 12-та позиция. Познай какво ми даде. О, не игра ли се? Дади. Айде, не игра се. До там си, това нещо не мога да изкачи нищо. Яко, брат. Готино ли ти е? Забавна игра, наистина. Аз от началото съм с 4 бушета, сигурно ли 3. Не знам. Забавна игра, брат. Падай, бълък. Мале, първия е нереално напред. Аз няма шанс да се докопам до първата позиция. Но виж, топ 3 мога да стигна, защото гледам, че третия се бави много. Ей, сега тук ви настигам. Трансформ, много важен. Тръгваме по чилят. Моля се, мотор, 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 мотор. Чакай, кой е констат? Ле-ле. Ле-ле, ясно се така. Наигра ли се корк? Чакай, добре, влязох в тебе.
И какво да направя сега тук реално? Нищо, седи шафака, до там си! И аз бях по същия начин. На абсолютно същото място ми получи, ми даде невъзможна кола. Добър сервер наистина. Е това какво, ви, какво ти е виновен сервера? Може да го направят, братле, след време да му е да са... Да са маха колата автоматично, брат. Не бе, брат, защо? Оф, един да ми помогне ми е преба! Ай, па те благодаря! Аз това няма да го завърша никога. Аз предсаквам хората тук като път, брат. Да. Разбираш ли, че аз съм само с буклуци, бе? Само с буклуци съм. Ти поне мое качиш планината, брат. За сега. Четири човека с мое се качи, брат. Бати простията, брат. Така, 11-ти съм. Мотор, моля ти се, мотор. А, корк! Познай. Не бе! Не може втори път да не мога да изкача Шибаната планина! Да, пробваме да се избутаме нагоре, бе, искаш ли? Кое ще избуташ, бе, моето не мога да тръгне, виж, не мога да тръгна! Виж па мене, бе! Давам само напред, брат, не мога! Виж, че само напред е дал! И аз давам само напред. А, мога да мръдна с 1 км. Виж ме, виж ме. Оооо, помог! Той умря. Лоши умря. Честито, честито на печелившите. А тоя пич си завърши на първо място. Който си беше първи, е това е. Майде ничо. Последния път ме прецака с тая кола, ако сега пак ме прецакаш, наистина, е тая фигурка. Е тая фигурка. Подари ми я, не я чупи. Тука. Е така. Че я стисра и ще я отчакавам. Не се шегувам. Колите не са ти виновни, фигурката си отива, брат, не се шегувам. Ти ще даваш 500 долара после за нова. Моля! Готови на старта? Давай! Не дай пак. Грейт бърнаут. Ама биш перфект, бе! Патрик си спука гумите. Мале, тая, как може да носи бутуши с дълги чорапи? Ти виждаш ли, бе, брат? Какво бутуши, бе? При мен е без чорапи и е с такова. При мен е с бутуши с дълги чорапи. Не знам, нещо си на норофени май ми се струва. Кой е на само, братле? Корок, ще си ли пак зад мен? Аз така мисля. Я, момчето знае да използва спия. Але, това е как се откина тук. Няма да правим грешките, които правихме миналия път. Ще правиш по-големи, нали? Аре бе, няма ли да се забиваш някой стълб? Я, пази се само, братле, че ми пречиш на пътя. Добре. Слипстрим ли зе, бе? А, идея на играх. Ой, да ме се! И моето време дойде за изява. Да, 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 да. Каникулс Максимус, братле. Бате, да получиш Оптимус Прайм, ама Орландовци Едишън. Какво Оптимус Прайм Орландовци Едишън? Моля те, кажи ми. Ще видиш, не знам. Ще видиш. Аре бе, брат, защо един точно ма... избаира ми го даде, бе? Колко е? Сега ще вържа, не се тръбва, братле. Къде ще ми вържа? Аз карам с 60, бе! О, не морят. О, леле, вай, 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 вай. Къде някой е трансформа? Зад мен е взе брутална кола, защото направо така ма настига, братле. Че... Слипстрим ли взе? Не, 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 тая гадория... Тая гадория колко често ми е давало. Как се прецаках, брат? Добре бе, то с този джип, как е толкова бърз, бе, брат? Тонка ли сега ще изявам, разбираш ли? Връщам се. Идвам за теб. На коя позиция си? Гамен? На втора, брат, леша от това с някакъв... Ей, сега ще станеш на трета, като дойда. Това е чекпоинт, къде са го дянали, бе? Мъсъл кан ме даде. Добре. Аз към моторетка. На това, на... зад мене му дали мотор, брат.
Мале, тая кола обаче колко са парзаля, брат, нямаш си на идея. Е, мъсъл, какво искаш? Я им на мене, какво ще ми даде? Мале, моите момче. Стига, бе, стига с... Това е моето състезание, усещам го, брат. Не се шагувам даже. О-о. Аз ще спечеля с ретро кола. Айде. И с автобус. Добре, бе, за кого казах това, бе, брат? Ма, добре, бе, брат, защо е човек? Моля те, едно състезание, бе, брат. Едно състезание, бе, Васе. Моля те, бе, брате, едно състезание искам, бе, в този живот. Едно състезание, бе, брат. Няма, докато ми се смееш, няма. Даде ми камион бетоновоз някакъв, брат. А, миксер? Не знам, брат, какво ми даде, брат. Направо... Това пред мен получи виджиланте. Аз направо не мога да завивам, бе, брат. Вие готова с този мотор, брат. Газ, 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 газ. Връщаме се в топ 8. Не кара много бързи коли обаче, само една бърза ми е дало до сега. Трансформа реално не е много далече, брат, ама... Аз този завод, завой сега да го взема... По-добре да съм... Моля те, дай ми нещо, брат. Ето го корка. Първи, ако знаеш колко напред е, ако знаеш първия колко напред е... Знам колко напред е. Лошото е, че са няколко човека. Ай, стига, бе, братле! Какво получи? Фаджо, бе, брат! А. Добре, пак ще си говорим. Този се удари. Оп! Не! Е, добре, сега това, моля ми кажеш как се случи. Използвам стената, за да взема завоя по-бързо и то ме преобръща. Вау! Нищо, една грешка е на късмет. Моля те. Добре, добре, най-накрая, брат. Опресор, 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 опресор. Урма. Поне да беше тайм атаката пак. Пате, тия получават само супер коли. Аз портни и посредствени. И автобуси. Този обърка пътя. Красота. Абе, първия къде е, бе? Моля, той първи е мега напред, брат. Гадния завой. Първия не е толкова напред. Ама сега като дойде правата, ако получи нещо бързо е до там. Оставай, да ми кладете мое мине от тука, бе, брат. Ей, ще се побъркам, ще почупим целият сетъп, казвам ти. А, е, това е вече. Нема предизвиквай. Чакай, че от толкова скорост не мога да контролирам. Здравей, чао! Да, бе, гледай, гледай какво му дава, бе, брат, платен. Добре, че братле, така ти дават ранкове тук да ти падат хубави коли, брат. Да, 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 да. Каза човека, чакал. Който... Чакал. Първият е получил нещо бавно, настигнах го. О, първият с автобус! Така... Моята кола направо, ако ти кажа с колко изкачва братле байера, ще ти стане лошо. Опа, то замина. Айде! Дай. Ари къде е следващия трансформ, бе, брат? Еле, спиди, бе. Как му да съм толкова лъки в тия състезания, бе, брат? Просто не мога караш явно, не знам. Не, точно на правата ми даде бавно нещо! Добре, че и той е втория зад мен е с бавно нещо. Айде, пуш пак, брат. Айде, бе, чувак. И аз съм с ванчере, бой се. Брат, не е сериозно, брат. Не е сериозно просто, брат. Оле, баир. Леле, баир. Тука сега ще ме настигнат. Айде, взема кърбуст. Добре, мотор, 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 манчес, манчес, манчес. Няма, брат, манчес, манчес. Хората направят с тия супер коли. Добре. Знаеш ли, че не си спомням кога съм печелил състезание с автобус? Но ето, че ще спечелим едно. Бокс вил, братле. Наигра се, наигра се. Уникално, брат. Уникално, брат. Не, наистина е уникално чувство, братле. Разбираш? Не, наистина, уникално чувство в момента имам. Чувство да се самоубия имам, брат. И аз. Ама, за първо място. Let's go! Айде!
А така, още една загуба на корка на сметката. Някой пръсна гуми. Както аз пръскам корка всеки път. Аз те пръскам в легот. Хайде! 2-0. Вещо не си изпълним такова нещо. Всяко си от хората, които обичат да си измислят истории, евала. Е, толкова мет доста бързо набира, бе. Еми, за какво ти го казах иначе? Все пак си слаб играч. Трябва да помагаме. Корк, е тия къщата. Ай, получи буклук. Да. И по-зле може да. А то и аз съм с буклук, бе, какво се радвам. А моето не е толкова зле, бе. Да, ти си с джип. Добре ти е. Важното е на магистралата, ко ще е зле, не да знаеш. Е, знам. Я да видим. Ясно. Наигра се момчето отново. Тук има за... Оле, не знам как ще завиеш. Няма да завиеш. Завих някак си. А на такива остри завои с големи неща завивай с ръчна. С дрифт. Защото иначе не завиват. Така. Излязох на магистралата. Това е следващия трансформ. Там някъде ли? На дълги. Ей, сега! Следващото. Няма да видя какво ще получам. Това между другото за камион не е толкова зле, брат. Оле, майко, красота! О, ти даре, бе, върза. О, ти даре, пако е. Аржентом. Молята. Феодора. Е, брат, какво си? Ама човек? В смисъл, аз не съм майсик. Е, съм метна от някъде, брат, май. Заповядай в дупница да гледам поне. Ай, то остана някъде назад. Мале, кога? Там някъде ли е следващия трансформ? Не, още не съм се сменил. Е, бах ти слипстрима е взел това. Е, да. Ей, тука чак. Е, кума направя, бе. Пух! Добре, взех вас в стрима. Оле, какво получих? Брат, аз ще споделя игра с тия състезание. Не се шегувам, брат. Ти си платен, е така. Господ. Така, дай да видим, моля те. Курума тайм атак. Е, за магистрала не си добре. Курумата е добра на завой. Няма много топ спид. Не знам, здравейте, здравейте, аз вече се връщам. Чакай, чакай. Твърде хубаво не е на хубаво. Две поредни перфектни коли и еса. Твърде хубаво не е на хубаво. Трансформ. То с това мотор направата, как е толкова бърз, бе, брат? Дюкс не е чак толкова зле. Що ме направа? Трябва му взема слипстрима на това с мотора, брат. А да, вие си взимате... Оле, той е с бати! Оу, с бати не знам как ще му вземеш слипстрима. Това е най-доброто моторче. Линкс! Свинкс! Може и по-зле да е, брат. Теле, може и по-добре да е. Къде сте ви? Аз съм почти на мола. Аз съм в нищото, брат. Ей, сега ще го минеме мола. Не мога да му взема слипстрима, бе, брат. А, добре, ето. Ка? С кво си, бе? Ти сте с някакви брутални коли пак, бе, брат. Не, с дюк съм аз в момента. Една мъсъл. Да, знам го. Ка? То слипстрим не беше много... Але, трансформ и... Але, да, пак получих. Ми да. Някаква пак мъсъл кола съм. Добре, моля та, братле. Але, тя бе, набира, тя набира. Поли това състезание, дай бе. А, виждам ви обаче. О, те на GTO, айде! Да, корка може да ме мине сега. Мале, ако можех да взема слипстрим от някъде просто, брат. Колко има още от състезанието, бе? Аре, трансформ, моля ти се, трансформ. Имам нужда от трансформ. Ето го. Мотор, моля ти се, мотор. Леле, колко трудна кола ми даде.
Леле. Ти ако не, ако не получиш лоша кола, мога ме минеш. Айде, честито. Гянг Борито. Ванчето на годината един вид, ако не си съседил. Франкен, да. Не, много ма дразниш, Васе. Пич! Карам Франкенштайн кола. Която не завива. Аз карам Боритото на годината. Добре, карай си го. Айде, супер кола. Не, ти си много вързан, е животновът. Ей, животновът, все едно не помниш как бях предните състезания, какво ми ревеш? Абе, ти си бил две състезания, аз знаеш колко бях, е. Таласъм. Таласъм. Не, аз съм с такива таласъмски уши. Айде, таласъм. Първо място, лягай. Бегай, циркаджа. Я да го видим. С твоя платен ранг. Леле, как се мъчи, Миля. С твоя платен ранг, леле, даже ще му вземат второто място. Леле, Миля Корк! Няма, брат. Колко ми е жал няма, за него. Брат. Няма, брат. О, брат, няма, не ми дава, бе. Не ми дава хубави коли, бе. Дава, на магистрала ми дава най-бедните супер коли, където не набират, брат. Разбираш? И тъй, може да пуснете една сълза за мен. Направих няколко победи, но тази с чилят. Нямаш как да се случи просто. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.